Today, the Kremlin failed once again in his attempt to sow division among member states. The era of Russian fossil fuel in Europe is coming to an end. Europe is moving forward on energy issues. Спирането на газа от Газпром е грубо нарушение на техния договор и е шантаж за използване на извън договорен план за плащане в рубли през трети лица, което не гарантира нито доставките, нито парите на българите. Ние няма да се подадем на подобен рекет.